Днеска съм тук да ви покажа аурата ми наистина, която не сте я виждали, понеже я криех. Така, да започваме от първия блок, момчета, който е Gold Lucky Secret блок. Както виждате, тук имаме само добри блокове, а този е Insane Cut за накрая. Така че нека да започваме. Направо започваме с аурата, както може да гледате. Направо започваме с аурата. Момчета, загрявах. Загрявах тук, окей? Загрявка беше това. Така, момчета. Добре, пиче с хайп чумърч. Това ме надъхва, че ще ми даде сега дракона тук. Само гледайте. Аура. Само гледайте аурата. Хайп чаура. Хайп чаура. Момчета, трябва да локина. Ей, тук вече е блока, който го усещам, разбирате ли? Лава Леприкон Лъки блок. Някакво да се обърка, момчета.